Здравей, България! Ще продължим, за съжаление, с един брутален случай на насилие. Мъж преби жена на улицата, докато тя разхожда кучето си в близост до неговото заведение. Ето така изглежда жената след нападението. По нейните разкази става дума за сериозен побой с дървен прът, с метален накрайник. Как е възможно такова нещо? Жената да е с разбита глава, стига до военна болница. Снимката показва последствията от побоя. А майче, има и други нападнати хора и това не е инцидентен, изолиран първи случай. Човек. Татяна Йорданова потърси на място всички гледни точки и разбира, че не е единичен този случай на нападение. Добро утро! Добро утро! Добро утро, да. След като тази снимка буквално обиколи социалните мрежи, се появиха и други хора, които имат, така да се каже, лични впечатления от въпросният човек. Сега аз казвам добро утро на Ирена Йорданова, жената, която е всъщност потърпевша. Ще ви помоля да разкажете какво се случи в неделя. Ами в неделя тръгнах да разхождам кучето, минах пред заведението и разходих го кучето и на връщане. След заведението имаше една врата, която се отвори с гръм и трясък. Той просто седи отвътре и ме изчака от атака. Беше скрит зад вратата, отвори пред нас вратата и с една голяма метла, с метален пръст, телескопична дръжка, почна да удра кучето през лицето, през муцуната и го предизвика. И то почна да лае. Обаче в момента не може да се движи. Има затруднение в гръбначния стълб, за което го лекуваме и не знам дали ще се оправи. И изскочи зад вратата и направо с метлата тръгна към нас и почна да напада кучето. Обаче кучето не мога да му отвърне, защото не мога да ходи, не е стабилен. И го дръпнах на страна. И в момента, който му обърнах гръб, той ме нападна, обърна дръжката и с дръжката ме удари. Веднъж направи ми рана на главата. Втори път, браво, толкова силно ме удари, че се едно от братва държеше. И при втория удар толкова силен беше, че паднах на земята. А ако не беше, не бях паднала, следващия удар, трябва да ви кажа, щеше да бъде смърт. Вие стигате до военна болница, имате да, сега изкарано медицина. Да, имам две рани, два шева голями, едната е по-голяма, едната е по-малка. Какви са шевовете, не знам, защото няма как да видя. И ръката ви е наранена? Ръката и ребрата, най-вече ребрата много ме болят. Сега, какво е обяснението за тази агресия? Вие имали ли сте някакви конфликти? Какво ви казваше той? Конфликти имаме от години, защото той просто ми е забранил да минавам оттам, по тротуара. Пред заведение, а той тротуара се намира пред заведението. А просто няма откъде да мина другаде, защото правят ремонт и... Защо обаче той ви забранява да минавате по този тротуар? Ами защото да не му препикае или нещо да направи кучето. Да не му препикае райграста. И последния път, аз му казвам, защото той просто си души, той е куче. И души заследи от други кучета. Той вика, бе, няма какво да души. Да си ходи натам. И ни придружи до поляната. Директни заплахи имало ли е към вас от този да, човек? Да, защото ще ме пребие, а кучето ще го застреля. Той просто има явно пистолет и просто не е стабилен. Сега представяме си и неговата гледна точка. Той сигурно би казал, че пък вие сте го провокирали по някакъв начин. Какво да му налитна на бой ли? В какъв смисъл да го провокирам? Той, ако е човек на място, ще ми отвърне. Крайна сметка, този ваш случай стигнал ни до полицията и след първите заплахи и сега след това. Да, подадахме жалба в полицията, изкарах медицинско, съдебно-медицинско и в последствие ни казаха да задържиме на адвокат. Но се опасявам, защото слухове чувам, че има голями връзки, голям чадър и просто моля чадъра голяме му да има съвест и да му кажа оправи се сам то път. Нека да кажем името на този човек, може да се появите не други хора, знам. Които... Не го знам. Значи само социалните мрежи на блога,
се споменава, че има кой да го закриля. Да. Синът ви е човека, който се занимава от тук нататък с евентуалната справедливост, която вие искате да получи. Кажете сега, вие как намерихте майка си? Какво знаете вие за нападателя? Значи, понеже ние живеем в отделни апартаменти, получих тогавашната вечер обаждане в към 10 без 15 горе-долу. Ревяща само с името Дани, ела пред пицерията. И телефона ми се затвори. Съответно, аз веднага долетях до тук, едва ли не. Полицията вече беше тук. И изведнъж се появи мъжът, излизайки най-спокойно от пицерията и с въпросите, а какво става тук? Мене сега ми се обадиха колегите, че е идвала полиция насам. След което майка ми веднага го разпозна. В крайна сметка тя не един път и два пъти го е виждала в лице, знае за кой става въпрос. И така, Нека да уточним всъщност, след като той ви нанася тези удари, бяга, така ли? О, да, прибира се през същата врата, явно за склада му е вратата отстрани на заведението и веднага се прибра и затвори вратата, защото тя отвънка не се затваря, отвътре само се затваря. От тук нататък реакцията на полицията? Ами, казаха, че ще се разводи следствие. Досъдебно производство ушки ме е подадено вече направено. Да. Ще бъдат изгледани записите от камерите, след като бъдат поискани от прокуратурата, но за да се стигне до там, това ще отнеме някакво време. Сега обаче отивам пред двама души, които пожелаха да останат анонимни, защото се притесняват, но пък имат лични впечатления от този човек. Кажете сега, какво вас ви притеснява в неговото поведение? Ами той си е един алкохолик, който без никакъв проблем би посегнал на човешки живот. Имахме случай с мой приятел, отидохме за саморазправа поради пиянски скандал, бих казал. И човека излезна с метър и половина брадва и го удари в гърба, за което е заведено дело, но поради смяната на правителството не можеше да се внесе. От кога е този случай? Ами от преди около година. Движение по него в момента? Нямам информация, но изкара огромна брадва, която ако беше 15 см по-нагоре, щеше да се случи същото нещо като с жената. С едно изречение, вашите лични впечатления са? Ами, моите лични също това съм виждала. Лично съм виждала аварирала кола пред пицарията. Пуснати са аварийни светлини и той излиза и почва да псува, пиян както винаги, вулгарен, налита на бой. Да. Пред къщата му също не дава, там е окупирал, не дава никой да спира. Да, а очевидно разбираме и този човек е познат на системата. Няколко случая чакат вече своето разрешаване, да видим. Благодарим, дано да се вземат мерки, да се изгледат записите. А пък, честно казано, хич не бих седнал в такова заведение, защото бих минала покрай него. Да, може вместо да си поръчаш пица, пък да изядеш не пица, а дървен прът с метален накрайник или брадва. Или брадва. Ако си нещо недоволен. Да, мерки сега, за да няма продължение тази история, защото много неглижирани случаи ги гледахме после на първи места. После в криминалната хроника на първо място. Благодарим на Таня Йорданова.